Отново на вниманието на всички представям вторият лаунч пул за новата 2024 година. Виждате колко бързо след първия, който днес беше листната монетата Манта и от която изкарах доста добри пари, които може да разберете от моя VIP канал ProCryptoG в Telegram, след като си закупите естествено нали, платения абонамент месечен. Но сега да ви разкажа повече за Altlayer Out на Binance Launch Pool. Фармене, знаете, залагане на BNB и First Digital USD, виждате монетата. Това е линк, който ще оставя по-подробно да прочетете отдолу под видеото. Развълнуван съм да обявя 45-ият проект на Binance, платформа за стартиране на родни и повторно заложени rollups с Optimistic и ZK Rollup Stacks. Веб страницата се очаква да бъде налична след 24 часа преди стартирането на Launch Pool. Потребителите ще могат да залагат, знаете, своите монети. Тук е обявено от колко часа, за колко време и на коя дата ще бъде отворена търговията. Надявам се, че съм един от първите, който ви информирам за този пореден чисто нов лаунч пул, от който ще спечелите добри пари. Надявам се всички вие, както аз печеля от всеки един лаунч пул. А тук знаете моя ProCryptoG YouTube канал, 213 абоната, клиповете растат, тук са връзките, за които може да разберете повече за мен, да си направите регистрация на Binance, моята частна телевизия Cost TV. И тук естествено Telegram канала, за който ви казах, VIP, моята електронна визитка, един доста добър портфел за крипто в OSP и тук сайта, от който може да закупите моите обучения и да ви уча заедно като специалист. Аз бях Ванко Джи, благодаря за вниманието и успех желая на криптопазарите в новата 2024 година и повече печалби от лаунч пулите.